Очень вкусно посыпали. Не попали? Просто 10 минут и немного. Мам, тяжело, чтобы посмотреть тут. Ми ти се обърна, просто обърна. Да, издържи на мене. Кое? Дамай, ще ти дадеш. Не, за... Бая се напич. Ще не мога да слишам, не. Те за това се дали наистина на мен. Толкова ли ме? Да, така. Че е жешко. Стопи камерата. Но е, какво ще го правим този път? Ще го взема, бе? Не може да правим, ще го правим. Да измислят някакъв друг. Ще питам това, какво правим. Ще не работи. И ти го е като работи? Мърка само...